Време за интервюто. Две дами са наши гости тази вечер. Сребърният медалист от Олимпиадата в Париж по художествена гимнастика Боряна Калеин и Невяна Владинова, вице-президент на Федерацията по художествена гимнастика. Добре дошли. Честито и благодаря, че имам работа с сериозни хора. Откликнахте на това, което си обещахме миналия път, да се видим след края на Олимпиадата в Париж. Удържахме и двамата на думата си и продължаваме разговора си от тогава, нали така? Точно така. Благодаря за поканата и за поздравленията. Единственото, за което съжалявам, че с нас не е Истиляна, защото поканата беше и към нея. Но бъдещето е наше. Ще успеем да се видим отново с нея. Хубаво ли е да си най-горе на Ефеловата кула на художествената гимнастика и да гледаш целия свят от високо? Много е хубаво. Това са емоции, които може би ще ме държат до края на живота ми. Няма как да ги изпитам другаде. Ето, сега я дадохме емоцията, изразена в един медал. Един медал, който обаче е олицетворение на 18-20 години. Да, 18 години вече тренирам. Започнах на 6 и още от тогава имах мечта да бъда олимпийска медалистка. И просто наистина не мога да опиша какви са емоциите от това мечтата ми да се сбъдне по този начин. А какво значи да наскочиш себе си в много пъти? Нещо, което не си очаквал да се случи или точно обратното? Труда, всичко това, което е дадено от теб през тези почти две десетилетия, в един момент всичко сработва. Звездите се нареждат в права линия и този момент е твоя момент. Съвкупност и от двете. Да намериш просто начина да се справиш с всички трудности, да преодолееш всяко нещо по пътя, всяко едно камъче и просто да имаш малкото късмет на края, с който да успееш. Когато свърши последното съчетание, имаше някакъв един дъх, една секунда, сигурно, някаква тишина, мълчание. Това ли е момента, в който си казваш, ами за това беше всичко? Това бяха тези 18-20 години. Това беше идеята и тя е осъществена. Работата е свършена. Да, това е момента. Аз в края на съчетанието ми на лента, свършвайки съчетанието, просто имаше може би 2 секунди, в които... 2 секунди? Да, наистина. Онези 2 секунди. Това са 2 секунди, които наистина си даваш една радостна сметка, че ти си направил всичко, което си можел и никога няма да върнеш този момент. Просто наслаждаваш му се до края. Чак те е яд, че е свършил, вероятно, до някаква степен. Да, той просто никога няма да се върне този момент, но аз ще го помня винаги. Невяна, сигурно не е лесно да си наясно, че хората в тази страна имат постоянно огромни очаквания към художествената гимнастика. Всеки, който е дръзнал да тръгне по този път, за разлика от много други спортове, между другото, в България. Защото от вас се иска само най-доброто, само първите места. Нищо по-малко. Това би трябвало да е огромен товар. Защото има такива случаи, както и сега с ансамбла, не както и с Тиляна, когато животът е решил нещо друго за теб. Така е, това със сигурност е една огромна отговорност. В крайна сметка обаче ние се борим за това, нали? Това искаме. Искаме ние също да сме най-добрите, така че това, което правим е да се възпитаваме и на това, да не отделяме толкова внимание на тази тежест, а по-скоро да се концентрираме и фокусираме. Върху Боряна също я имаше, тя се справи с нея, върху всяка една от нас го имало. Точно така. Сигурна съм, че и Стиляна и ансамбъла също ще се справят във времето с това нещо и ще успеят максимално, както разбира се, целият екип и треньорите около тях да се фокусираме върху работата и не толкова върху това да е на всяка цена и това да тежи повече на... А какво е това? Това треньор ли е? Човек ли е? Нещо в теб ли е, което сработва в такива лоши моменти? Човекът, който не те учи на съчетанията, а те учи да преживееш това, да продължиш когато не искаш, когато си решила, че трябва да свършиш, когато те боли и когато не искаш да виждаш повече художествена гимнастика. Какво е това? Какво е това? Защото обикновените хора го нямаме. Това. Ами те, нашите треньори ни учат и на това. Освен да чисто спортно-технически, те ни учат и как да бъдем силни личности в истинския смисъл на думата спортисти. Как да се борим до края и да не се предаваме независимо от това, което ни се случва. Така че, освен да им благодарим за това, че винаги са били добрия пример за нас, че винаги са били зад нас и са ни побутвали по пътя нагоре и са ни помагали.
Те за това говорят за вас, че вие сте всъщност едно огромно семейство, много повече от само приятели и само хора, които се занимават с една и съща спортна кариера. Така е, може ли само да кажа, че не съм съгласна, че обикновените хора го нямат това. Според мен всеки го носи в себе си и ето такива хора като Боряна, които в момента ни го показаха как намирайки себе си и правилните хора около нея, и треньорите, и близките, и всички, всъщност всичко е възможно, защото трябва... всеки го има, защото трябва да има обикновени и необикновени хора. Наистина, мен лично, цялата история на Боряна и всичко през което тя мина, ме вдъхнови до такава степен, че нямам думи, с които да опиша това, което се случи. Въпреки, че я съм минавала през много неща и затова вярвам, че много хора, които се смятат за обикновени, също ще се огледат в историята на такива спортисти, а и не само спортисти, ще попият от тези уроци в житейския си път. Това си мислех, когато гледах днес репортажа за посрещането на Аерогарата. Там имаше много малки деца. 4, 5, 7, 8 годишни. Хора, които идват и се докосват до вас, като до своя идол, до своя образец. Аз искам да бъда като теб. Обикновено това го говорим за хора, които са някъде по света. Я ги видим, я не. Но на летището идва твой идол и ти се докосваш до него. Това е вероятно най-големият успех за връзката с следващата генерация хора в тази страна. Аз съм много щастлива, че мога да бъда добрия пример за тези деца и да им покажа, че всъщност няма нищо невъзможно, стига просто да не се предават и да се борят до край, да си следват мечтите и да са упорити, да се трудят. Надявам се децата да виждат това в моето лице и просто когато дойде моментът на някоя трудност, да се сетят за това, че аз съм се справила и да не се откажат. Миналия път, когато започнахме разговора ни, предстоеше Олимпиадата. Нямаше никакво време за почивка, нямаше никакво време за каквото и да било друго, освен за тренировки. Вие ни го казахте тогава, двете с Тиляна. Сега обаче изведнъж какво се оказва? Да не се окаже, че календара е празен, че може да изядеш един шоколад, като хората цял, вероятно, а не парченце. Може да отидеш като нормален човек на море, може да рисуваш. Помня едно интервю, говореше за удоволствието от рисуването. За какво сега ще има време? Ами да, сега ще имам малко почивка, ще бъда със своето семейство, с близките си хора, ще отида на море и аз като нормален човек, защото всъщност ние сме нормални хора. Просто състезателният ни календар е доста плътен обикновено, но когато имаме възможност, винаги гледаме да го прекарваме с най-близките си. Нали да бъркам, че след 10 дни има голямо събитие, слава Богу, този път не е спортно. Рожден ден, 24 години? Точно така, на 23 август имам рожден ден. Сега, обаче, при вас е точно обратно. До хората си пожелават здраве, късмет за мен, за семейството и успехи в работата. Ма какви успехи в работата? На 24 години успехите в работата са отдавна, те вече са минало, те вече са отдавна направени. Какво от тук насетне? Ами, не съм вземала решение на този етап. Искам да си почина, да отпразнувам победата, да си живея така емоциите, както казах, с най-близките ми хора. И вече когато така потихнат малко емоциите, да преценя как да продължа от тук нататък. Разбира се, като казвам, успехите са в миналото. Имам предвид, че вече са факт. Силно се надявам, че ще има и още успехи. Последният въпрос е и към двете ви. Кое е това чудо, което се случва вече толкова десетилетия в българската художествена гимнастика? Тя е като българска запазена марка, като киселото ни мляко, може би. Не знам. Нещо толкова добро, че най-доброто, което можем да дадем на света. Аз лично смятам, че това е най-много добра екипна работа. Начело с Иляна Райва, която успя да създаде страхотен екип. Всеки знае мястото си, всеки знае на какво е способен и всеки дава най-доброто от себе си в името на успеха на България. И мисля, че това е в основата и това, че се подкрепяме, поддържаме и както и вие казахте, сме едно голямо семейство. Боряна. Така е, това наистина е в основата на всичко. Просто гледаме в една посока, работим за това и го правим с любов. Приятна почивка от мен. Лека вечер. Благодаря. Лека вечер. До следващия път. Лека вечер и на вас. До 22 в късните новини.